Аз съвсем набързо, като за последен Lightning Talk, предполагам всички сме изморени и гладни, и искаме да ходим да хапваме. За RusaConf 2019, понеже откриването беше, ако тази зала ни омалее, че има и по-големи, но ще се зарадвам, ако успеете за RusaConf 2019 да докарате достатъчно хората, така че тази зала да омалее, така че не може 2020 да стане по-голяма. И просто, като един истински българин, ще дам акъл и ще направя brain dump на това, което мисля, че може да помогне повече хора да отидат на RusaConf 2019. Първото нещо е да се обяви as soon as possible. Значи ние правим HackConf за четвърта година, Open Fest 15 години, колко? 16, да. Значи това работи безотказно. Колкото по-рано обявите на конференция, толкова повече хора ще дойдат. Защото хората си направят план, ще го сложат в календара и ще си букнат това време. Ако обявите месец по-рано, някой може да е на някъде седмица по-рано съвсем. Така че колкото по-рано се обяви, толкова по-добре. Второто нещо много важно, което продава конференция и кара хората да идват, са лицата, човешките лица. Не просто RusaConf пътуващо IT турне. Кул, ама повече от това не ме ангажирате. Трябва да се видят някакви лица, които го организират. Тоест, събирате се Вихрен и съответно компания и записвате едно клипче 30 секунди съвсем естествено. Първите няколко опита няма са много естествени, разбира се. Но хората, ако видят лица и видят някаква прикана от сорта на ей, ще направим нещо много яко в Русе, елате, ако не сте били в Русе, ще ви хареса като град, нали? Давате идеи на хората защо да дойдат освен съответно за конференцията. Това също страшно много помага. И третото нещо, което продава конференция и поне при нас много работи е, ако направите по-рано записване, стоят лица зад конференцията и пуснете по-ранен call for speakers, който да е достатъчно добре маркетиран, защото тогава, ако пуснете по-рано call for speakers, това ще дигне стоеността на съответния call for speakers, защото хората си кажат, аха, аз трябва да се запиша, ще кажете, записали се 50 човека, нали, ще отсяваме, ще преглеждаме. Това ще дигне стоеността, това ще накара хората да искат да участват, това ще накара хората да искат и да съответно да дойдат и да слушат. И това са моя съответен brain dump. Просто по-рано хора да застанат отзад и трябва да се вкара, може би, някакъв маркетинг бюджет. Вие си знаете тук работа в Facebook. Facebook рекламата работи безотказно за България. Това от мен.